Здравейте, хора! И днес ще направя клип за Ледена епоха. Да, Ледена епоха. Големият сблъсък. Да. И сега ще ви покажа какво си взех. Ще ви кажа как се казва. Така, ето на играчката. Ето, вижте, опашката е много пухкава. Ухото също е пухкаво. Има лешник. И има много големи очички. Искаш да дойда? Да, както ви казах, има големи очички. Ето, вижте. Има голям нос, има зъби, големи, малки. Ето, както виждате, тук това е голямо. Много е хубаво. Ще ви покажа тук. Тук, където го дават кината. Не знам дали сте видяли. Ето тук, както виждате. Ето е катеричката. Тя се казва Скрат. Катеричката Скрат. И тук... Чакайте само за малко. Тук искам това да видите, че е на друг език. Това е на друг език. Както виждате. Не е на български. И тук. И тук. Чакайте само да наместя. Тук. Ето тук по същия начин. И тук, а тук е българското. Така ще ви правя да гледате. Така. Кой защо виждате нещо? Вие ще спрете на пауза, да се го прочетете. Вижте тук, сега ще ви покажа тук какво пише. Нещо май не мога да го свържа да видите. Тук как? Тук виждате, ама тук... Така, тук вижте има цифрички. Тук вижте какво пише. Май не трябва да съм много близко. Сигурно е така. Ето тук. Ако събера да се точки, ще взема сит. Доколкото разбрах, това се казва Диего, Мани, Сит и тази маймунка, не знам как се казва. Това, както го виждате, тук го няма. Да, няма го за играчка да се дава. Аз се взех катеричката, защото много ми харесва. Така, вижте. Имам една карта с тези играчки тук. Така, как сте видели? Тук вижте, тук ако нещо изобщо можете да прочетете, аз ще ми прочета. За всеки 20 лева от стойността от покупката в един касов бон получаваш стикер с една точка. Залепи 10 стикера на тук е много дребничко обозначените места на гърба на картата и ще получиш тук, чакайте, искам да не покажа. Тук, където пише Айзак, плюшена играчка.
Промоцията е валидна в магазините на Lidl България от 11.7.2016 година до 28.8.2016 година или до изчерпване на количествата. Виж пълните правила на... И тук пише www.lidl.bg. Искане. Ето тук аз нямам нищо. И тук пише пак: пази тази карта. Играчката се представя един на касите от магазините на Lidl. Само срещу карта 10 залепени стикера. Тук на едно място, сега ще покажа какво пише. Не пише, не можете да прочетете. То пише място за залепване на стикер. Да. Lidl. Тук има Lidl. Така. Сега ще махна това и ще ви покажа как изглежда катеричката без това. Готова съм. Това е катеричката. Тук, ако някъде виждате една дупчица на камерата, не се вижда дупчицата на живо, като погледнете се вижда. Много е красиво. Но ми харесва, затова си я взех. Ето го това. То се е разделило, защото аз хвалих тези неща, както ви показах. Ето това е най-шареното. И тук има нещо за се чете. Пък това е просто само за четене. Пък това е само за малко и за гледане. Така ще ви покажа. Вижте. Тук пише... чакайте, това да го махна. Тук показвам, обърках се, не пише, ми показвам. Например, аз съм си взела Диего. И тук на картинката, ето го лешника отзаде. Ще покажа да го видите. Ако изобщо можете да го видите. Май се вижда, не знам. Ето тук. Да, това беше. Ето го това. Това е тая лепенка тук. Ето това е за хвърляне. Ето тези неща са за хвърляне. А пък тази карта ще си я запазя, за да си залепам точките. И без това ще ми дадат карта, но нищо. Ако на тази карта се скъса или нещо се случи, ще взема другата. Това беше от мен. Чао, чао! И не забравяйте да се абонирате за мен. Скоро ще правя и друго видео, но не знам кога. Това беше. Чао, чао и до нови срещи!